приятели, аз съм The Viper. Днес ще правим бимбузли челендж, така да започваме. Але! Какво правите, бе? Не отвори се, какво прави? Абе, как ще отвори само добре? Значи, сега май ще ги сипваме тук. Той ще плюем на една салфетка. Тук, а после ги изсипиме и тук. Ще плюем. Те му бомбоним. Значи първия бомбон, ето го. Яш. Прашно уксена трева. Трева, какво друго? Мъче е хубаво. Сладка тигришка. Какво е такова? Трева. Това няма да го правим, не. Това правим. Айде идем по... на схеми. Не, чакай. Чакай, по-малко дърх. Окей. Ето бомба е... Моето какво е? Моето е много гадно. Моето лимоно е. Не. То няма лимон, бе, това е много хубаво, бе. Какво е? А какво паса зъби, ли? Мента ли? Не, такова. Да, мента. Не паса зъби. Не знам колко ме. Ще плюем. Взимам и най-гадното. Повръщано. Чакай. Чакай, може че го смина. Това буни повече. Не, аз се ям това, айде. Взимай едно. Взимай. Айде, взимай тук, взимай. Ай, ти. Не. Това е гадно. Какво беше? Поварня? Да. Сега, чакай да намерим, тук имаше някакво укусено... укусено. Папа, някакво такова... Това е или разбалено яйце, или... Моето е разбалено. Чай, това е хубаво. Вземи едно бяло. Това май беше хубаво. Или бебешки кърпи, или... Моето е хубаво, моето беше кърпи. Ама... Ама се скучна говно. Моето е гадно, това е много гадно. Стига толкова. Няма стига толкова. Не. Не, няма. Не, чакай. Опитах вече от всичките. Не сме. Не сме опитали от супола. И от... Ето опитвам. Чакай, кажи хора. Спорт. Нали? Спорт. О, колко вкусно се получи. Колко вкусно се получи, има стит. Чакай, не мъчи. Лимон. Чакай, това няма вкусно спул, бе. Това е много гадно, само дет не сме опитали май това. Това го опитах. Не, бе, това. Това не сме. Чакай. Моето вони гадно. Ето вижте. Моето! Фути. Да, не е гадно това. Чакай, тук купиш го, бе?
Гадно е. Това погоре няма нищо. Знам кое не сме опитали. Това не сме опитали. Добре, последно. Ето вижте. Кучешка храна, кучешка храна, нали така? Това прилича на говно. Гадно е. Стат! Да, много гадно. Чакай, дай взем по една паса зъби. Аз ще... Ментичка. Ти можеш и на мента. Не. Чао.